Всеки от нас носи в себе си сложен вътрешен свят, но понякога неговият баланс бива нарушен. Чувствата, мислите, поведението ни могат да се променят до такава степен, че да загубим контрол над тях. Чувстваме, че нещо се случва, но не знаем какво точно и как да го променим. А понякога някои от нас дори губят връзка с реалността. Като психиатър, работата ми се състои в това да анализирам динамичната връзка между емоции, мисли, възприятия, поведение и да се опитам да намеря къде точно се е загубил балансът между тях. Крайната ми цел е не просто да премахна вашите симптоми и оплаквания, а да ви върна към нормалността, към вашата сила, към вашето спокойствие, към възможността да живеете един достоен, балансиран живот. Вярвам, че всеки заслужава да живее в мир със себе си. Ако сте загубили вашия мир, не се колебайте да потърсите професионална помощ. Първата крачка винаги е най-трудна, но не е нужно да я извървявате сами. Ако сте готови да поемете по пътя към вашето възстановяване, аз ще съм тук и ще ви очаквам.